Клян. Стоп! Емисион сатира инвестигатив. Е, ми бръва, пешетиния! Ние са били само на Стопто на Клян! Хайде ви, ми бръва, тази шита! Зонелиер. Емисион лайв. Ми бръва, топ сол! Ми бръва, топ сол! Ми лайв, ми Клян! Лиш де Регул, сериал премьер. My mother died a horrible... Бромият кънчме. Ме е Клян.